Ай, брат, какво прави? Нямаш ли някаква чанта? Имам пола, 40. Имам само 20. 20 ще ми ги дадеш. 20 ще ми ги дадеш. За тази чанта, добре. После срещу за. Да, ще ми дадеш първо. Ей, пани. 20 лева. Нали за чантата 40 иска. Ти мен напутки ще ме правиш. За те чанта ли ме научи? Мой 40 лева. Мой 40 лева. Виж. Мой 40 лева. Не имам 40, казах само 20 има. Дай. Откъде? Дадох ти ги. Мой 40 лева. Напутки ще ме правиш. Да, Аз давам къпа 20-30 лева, напутки ще ме правиш. Ти за тази чанта ще ми направиш. Бро, си за 30 лева в кеш. Ще ме заплашиш Майка ти ще. телевизия. Това телевизия, бе. Суро. Искам с парите. Брой парите в кеш. Бързо. Бързо парите. Ебе, казах ти, последна 20 лева имах, дадох ти за удобната чанта. Още 20. Ще Утре трябва. ще ти ги дам. 20 лева в кеш. Бързо. Pati, tu perché salga, no perché la puoi perché la puoi Брой 20 лева в кеш.